Годишно около 2000 бебета проплакват за първи път в родилно отделение на УМБАЛ Бургас. 20% от тях се раждат недоносени. Тези деца се настаняват в отделението по неонатология, като за тях се полагат по-специфични грижи. Най-голямата болница в областта разполагаше с едно термолегло, създадено да осигури комфорта и лесната адаптация на преждевременно родените бебета. Благодарение на дарители, леглата вече са две. Термолеглото се използва при деца, които имат забавени в адаптацията след раждането, тъй като прехода отвътре, утробното развитие към живота навън, разбира се, е труден за новородените бебенца и това създава възможност за един по-лесен и по-плавен преход. Това е гелматрак, който лесно индуцира температурата от термолеглото. Има вградена лампа за фототерапия, която позволява на място да се лекуват деца, които имат повишен билирубин. Средствата са събрани по време на благотворителен маратон по бягане, който се проведе на територията на София, Варна, Пловдив и Бургас. Сред дарителите е доктор Мирослава Колева, лекар в неонатологията в УМБАЛ, която се включи активно в състезанието. Да, всяка година събираме средства за различни градове. Обикновено се подкрепят детското здравоопазване. Обединяването на хората около такива прекрасни каузи е просто нещо незаменимо и чудесно. Термолеглото поддържа топлинен комфорт от порядъка на 35 до 37 градуса температура. То позволява лесен достъп до новороденото по всяко време на престоя му в отделение по неонатология.